Добър вечер и с времето на TV7. Утре ни очаква един слънчев, но студен ден с температури сутринта от -8 до -3 градуса, по Черноморието около нулата. Не забравяйте да се облечете много топло преди да излезете от вкъщи. На места ще се образуват краткотрайни мъгли, а вятърът ще е слаб, по морето до умерен от североизток. Термометрите през деня няма да надвишават 4 до 9 градуса за района на София, около 5. Над планините ще е слънчево с утрешни мъгли. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток. Максималните температури на височина 1500 метра ще са -3, -2 градуса, а на 2500 около -6. Слънчево ще е времето над по-голямата част от континента. Преобладаващите максимални температури ще са от 5 до 10 градуса. Дъждовете по Средиземноморието продължават, а смесени валежи от дъжд и сняг ще има в Русия. Там и в скандинавските страни ще е и най-студено, с температури през деня от 0 до 5 градуса. Най-топлото място на континента е Португалия. В Лисабон температурата след обед ще е 17 градуса. И през следващите няколко дни сутрените ще са доста студени с отрицателни температури и краткотрайни мъгли. В следобедните часове ще е предимно слънчево и максималните температури ще се повишат с по градус 2 всеки ден. Такава е прогнозата за времето. Останете с нашата програма. Хубава вечер от мен!